Здравейте, YouTube-джи! Какво правите днес? Значи, имаме важна новина. Трябва ни хостър за сървър. Значи, първото е нещо, което ще направите. Пишете, записвам се, Skype. Какъв е Skype, така. И когато го напишете това, цъкате пускане и естествено се записвате, но който пръв го напише това, тихо како, който пръв го напише това, той ще направи сървъра. Значи, за да трябва да знаете как се прави сървър, или ще гледате клип от някъде. Първо снимате с нас и ще сте в гейминг контора. И да, тук е при мен и ти. Кой е при мен? Митка. И кой друго? Да, това е, записвате се скайпче и няма друго. Просто не трябва хостър. Опитахме се да направим някакъв сървър, но не стана, нямаме реално IP. Той ще ви обясни. Митка обясни, защо не може да направим. Обясни, защо не може да направим. Значи не може, защото не може да направим, защото всичко схемачи, даже всичко пробвахме, а ние нямаме реална IP-та и затова се схемачи не ни тръгва и затова търсим, ама да го пускате редовно, нали, и така. Само да. С схемачи, даже или без схемачи, все едно ние, значи. Да кажем само нещо, няма да има никакви админи, даже той, който е правил сървър, няма да бъде админ, нищо, и даже модератор, и супер юзър даже няма да има. Ще има само survival като RP Games. И да, това беше от нас, дано. За информация, абонирайте се, ама трябва да сте лайкнали клипа, коментари, защото вие може да сте първите и да се абонирате. Вие може да сте първите, ама като не сте го направили. Да, и ние сме нови играчи на Minecraft, Need for Speed, както виждате тук на Half-Life, на Minecraft, на CS. Да, аз снимах на CS много стрихто. И да, това беше от мен и Митко. И казваме чао! Чао! Чакай, ще го направим по-готино. 3, 2, 1 и казваме чао, чули? 3, 2, 1, чао!